Здравейте на всички! Давно не сме се виждали, съжалявам за което. Бяха няколко луди седмици. Ходих в Пловдив, за тези, които не знаят. Всъщност, само учениците не знаят, така че ходих в Пловдив. Беше много интересно. Много интересни неща ми се случиха. Запознах с много хора от цяла България. Но това няма значение в момента. Надявам се да сте харесали последната книга, защото филма вече излезе. Може да го изтеглите от Замунда или по кината, който има път друго се. Аз го гледах още от началото, беше с лошо качество, но е интересен. Има много хубави ефекти, няма да оставате разочаровани. Така, тази книга е моето ново приложение. Академия за вампири на Ришел Мид. Препоръча ми я госпожица Върбанова. Не е от рода на Здрач, така че моля да не се разочаровате още от сега. Може заглавието нищо да не ви говори, но много е хубава, особено за тези като мен, които харесват фентази. Има доста интересни неща. Сега ще ви прочита ревюто отзад. Академията Свети Владимир не е училище като всяко друго. Скрито дълбоко в горите на щата Монтана, в него се обучават млади вампири и техните бъдещи пазители – дампирите. Две раси вампири населяват нашия свят. Едните, мороите, са смъртни и владеят магии с земните елементи, които са вода, въздух, земя, огън. Другите, стригоите, са неживи и зли, хранещи се с невинни жертви. Дампирите, полувампири, полухора, са посветили живота си на мороите като техни пазители. Лиса Драгомир е моройска принцеса. Тя е смъртен вампир с рядка дарба и неразривно свързана връзка с земните магии. Лиса трябва да бъде защитавана на всяка страна от стригоите, най-опасните и всяващи страх вампири, тези, които никога не умират. Роуз Хатауей, това е другия главен герой, е дампир и най-добра приятелка на Лиса, обучаваща се да бъде нейн персонален пазител. Повечето от мороите, тези, които са принцове и принцеси също като Лиса, имат персонални пазители, другите си имат общи. Така. Страхът е принудил двете най-добри приятелки да избягат от Свети Владимир. И сега, след 2 години на свобода, те са заловени и върнати обратно в академията. Роуз трябва да продължи своето обучение за пазител, а Лиса да се върне към социалния живот на кралските фамилии на мороите. Но за техните железни врати, тези на академията, техният живот е дори голяма опасност, по-голяма отколкото навън. Защото стригоите са винаги наблизо. Това е. Не разкривам много от книгата, което е и хубаво и лошо. Това, което ми хареса е, че въпреки, че писателката е англоговоряща, много от героите са точно тук от Балканския полуостров. Има от Румъния, от Русия, от Турция. Също и така че това много ми хареса. Има много от нашите имена, в смисъл балкански. Също засяга и няколко различни митове и легенди, които се носят тук по Балканите, което е много хубаво. За България нищо не се говори, но, както ви казах, Румъния, Русия. Във втората книга, защото те са 6, общо цялата поредица, във втората книга има и няколко фрази на руски език, така че тези, които учат английски, могат да го руски и могат да го говорят. Ще ми е много интересно. Аз лично научих 1-2 фрази, така че господина ми по-руски може да се гордее с мен. Така, това е в общи линии, отново ви я показвам. Много интересна и надявам се да харесате и вие. Чао!